Непал е едно от най-високите кралства в света. Той е разположен на територия два пъти колкото България, но неговите жители са 22 милиона. Повече от половината жители живеят на по-малко от една десета от неговата територия, главно в низините. Останалата половина живее в диплите на Хималаите, в безбройните долини и поречия, известни като най-интересните места за посещение от пътешественици или трекери. Какво правят трекерите по света? Те влизат в една от долините, отиват до място, което е достатъчно високо, но и достатъчно ниско, за да бъде посетено от един западен турист. Движат се нагоре, надолу, спят в лоджите или домовете на хората, които живеят в долината и снимат високите върхове, които са изключителни и заради които в Непал е създадена цяла голяма фракция, която управлява туризма. Нека не забравяме, че таксата за изкачване на Еверест е цели 70 000 долара. С други думи, туристическия бизнес покрай тези трекери и пътешественици в Непал процъфтява. Едновременно с това процъфтяват и традиционните изкуства в Непал, защото именно на тях се гради и туристическия бизнес на страната. Dhime Nrittya е традиционен танцов театър, датиращ от преди повече от 5000 години. Неговите създатели са черпили идеи от развитите по-рано танцови мистерии на Индия – Раса Лила, Сурья Натям и Натя Шастра, както и тибетските мистерии – Чам и Палден Лама. Началото затворен храмов театър, той се пренася на много подиуми и сцени. Най-интересната сцена на Dhime Nrittya, това е кралската сцена в хотел Ваджра. И отново забележете, един хотел е приютил кралската трупа. Това е начин хем да се спечелят пари
и хем да бъде демонстрирано пред най-изисканите чужденци изкуството на Dhime Nrittya. Много често танцорите от Dhime Nrittya правят курсове някъде по Западна Европа, отиват до Америка, до Австралия. Актьорите от Dhime Nrittya демонстрират много малко от тайните на своето изкуство. Те показват общо взето един танц. Ваджра танца или танца на грамотевицата. Всички тези курсове доминиращо е желанието на всички хора, които участват в тях, да се запознаят с тънкостите на този най-стар тип непалски театър. Но преподавателите в този театър много грижливо пазят традицията и само показват външната форма. Много рядко се използват елементи за медитация, които са задължителни за този вид театър. Любопитното е, че традицията в Dhime Nrittya никога не е прекъсвала. Познанията и уменията се предават само по семейна линия и днес фамилията Шреста е единствената, която отговаря за традицията на кралската непалска танцова драма. Фамилия Шреста са невари, една от 32-те народности в Непал, както и една от най-високите касти в страната. Раджендра Шреста, глава на фамилията и гуру на всички млади танцори, е човек с академично образование и творец с голям международен опит. Всеки невар днес говори перфектно английски, неварски, непалски, хинди и санскрит. Повече от 60% от неварите са с висше образование и се занимават с някакъв вид религия, култура или традиционно изкуство. Сюжетите на Dhime Nrittya са 4 основни типа. Най-разпространени са легендите за боговете. Те се танцуват след като изпълнителите престояват в дълга медитация, която канят енергията на Бога в своето тяло. Едва след като са обладани от Бога, танцорите стъпват на сцената. Не случайно, понякога спектаклите закъсняват дори час поради неготовност на изпълнителите за играта на боговете.
Подобни на драмите за боговете са философските танци, създадени по ведите, упанишадите и други свещени книги за полуостров Хиндустан. Там участват и герои, полулегендарни и легендарни личности. Второ място в Dhime Nrittya са танците на демоните. Демонът не се разглежда от хиндуизма и будизма като негативно същество. Той е визуализирана енергия, която чака своето проявление. Човекът сам прави своя избор, дали да използва енергията на демона за добри или лоши постъпки. Танците на демоните изискват очистителни молитви след спектакъла, тъй като се демонстрират най-вече негативните прояви на демоничните сили посредством човешките съдби. Третата линия в Dhime Nrittya се състои от танци за митологизирани герои. Това са просветлени личности, наречени буди, царе и легендарни герои, оставили следа в историята на Непал и полуострова. Тези танцови драми участват също демони и богове, които подпомагат или пречат на изявата на героите. Всичко е силно стилизирано и преднамерено е подчертана разликата в енергиите на героя и висшите сили около него. Подвигът в подобни танцови драми се състои в това, че малкият човек успява да се противопостави на кармата, заложена от боговете. Неговият пример нагледно демонстрира пътя за излизане от цикъла на преражданията.
Четвъртите танци в Dhime Nrittya са народните. Част от тях са ловни, други трудово поминъчни, ритуални, комични и други. Те се изпълняват като номера за веселие между сериозните теми. Музиката в тях е бърза и ритмична, за разлика от често бавните и безмензурни пасажи на другите три теми. Днес Dhime Nrittya се изпълнява на кралските церемонии по храмовете и пред високопоставените гости. Чужденците също могат да я видят наживо в определени за това зали, но впечатлението при храмовото изпълнение на факти по време на празник е наистина непредаваемо с думи. Най-известната танцова драма в Dhime Nrittya е за богинята Кумари или Дева на санскрит. Тя се явила в съня на един от кралете на Непал и той я пожелал. След ожесточена битка, богинята го надвива и му заповядва да намери девойка, подобна на нея, в която тя ще се вселява и ще живее до първа капка кръв. Такава жива богиня има и до днес в Непал и девойките, заемащи това място, имат наистина уникални медиативни способности. Така митът присъства жив не само на сцената, но и в реалния живот на хиндуисти и будисти.